Добро утро на всички! Както казахме вчера, ще ви разкажем как мина вечерта. Опиши се една дума. Ужасно. Очаквано се случи точно това, разбира се. Бебетата спаха в първия час и половина, точно когато приключихме видеото и след това се почна едно ходене за биба. Нон-стоп. Даже почнаха да се пробуждат така лекичко вечерта. Само това се правеше, даваше се биба. После будуваха. Матео час и половина, София 40-45 минути, нещо е такова. И общо взето кошмарна беше, но то беше очаквано. Просто тези преходи така минават. Но ние продължаваме. Днес отново ще бъдат на една дрямка и ще видим как ще протече деня, вечерта и така нататък. А сега, отново съм гладен, няма да лъжа. Днес нямаме абсолютно нищо за закуска. Имаме супер много храна, но не и нещо за закуска. За жалост. Но имаме плодове, тъй че ще закусваме с плодове. Не знам дали е добра идея, че бях чела някъде, че не е много хубаво да се ядат плодове за закуска. Ама се тая, да. Направо толкова ми липсва да ходя да тренирам, трябва да започна вече, нямам нещо, което да ме спира. Просто днеска не успяхме да се организираме много, ама от утре почвам отново. И утре няма можем, да. Утре, зависи колко часа стана. 10 часа. Сме на среща за ресторанта, аз ви казвам, от вчера сме под пара. Направо организирахме всичко за един ден. Днеска ресторанта. Направо сме много добри. Вместо да се чудим, шлаем, организирахме всичко. Ninja Fruits. И вече ще се чуваме, да. Много добър той е тати, бе. Я някой да каже тати. Добре да кажи мама. Сега ще ви покажа най-добрият начин как се реже праскова. Гледайте внимателно. Не съм го учил в Аляска, няма да говоря на тези работи, видях го от едно видео. Забивате ножа и правите един кръг, цак, цак, цак. След това на другата страна да стане хикс. Цак, цак, цак. След това от тук от средата да я срежете се едно пица на няколко парчета. Цак, цак, цак. Само въртите, без да местите ножа. И още един път. Да, ето тук. И още един път, ето тук. И така, ето я както е прасковата. Праскова или нектарна, няма значение. Само правите трак. И вижте за какво става въпрос. Гледайте. Това е най-добрият начин. И остава само костюлката. Ето нещо ново, което научихте от мен. Сега да видим само дали и този пъпеш е толкова хубав, колкото изглежда. Зряло изглежда, ама дали е сладък. Скучно ли ви е? Май ме е скучно, наистина, зарето и плачат. Ето вижте, измислих игра. Само изчакайте малко. Ловчето им направи някаква игра с вода. Ето! Ще плискат. Тук ли? Айде, бебета. Айде, Софи. Айде, Матео. Виж го. Веднага. Целия вода стане, обаче. Нищо. Бързо, тате. Отдалече ли ще гледаш? Водичка има, бе, тате. Ви нали много обичате водата? Да. Айде. Бързо. Камерата въобще не ме интересува даже. Вода да има. Гледай ги. Насякъде вода ли стана, дате? Айде, на плочките може. Ето как изглежда нашата закуска. Много яко. Нали? Да. Идваш? Да. Много добър пъпеша. Точно така както изглежда. Топа. Отдавна не съм ял толкова сладък пъпеш. Не, бе. Що лятото, не че сега не е лято, ама миналия месец нямаше такива пъпеши. Август ли са озряват пъпешите? Не знам. Трябва да дадем на децата. Брутален е. И е мек такъв. Да, можем да не дадем. Те яли ли са пъпеш? Яли са. Да. Топец. Пъпеш, Много. топ. Я да видим праскова. Тя е хубава. Ама след пъпеша не ми е толкова сладка. Аз вчера пробвах нея, от прасквата. Беше много сладка. Да. Те, че наистина заради пъпеша. Да. Праскова, топ. Банан, Аз гаден банан не съм яла. банан топ. Кой ти е любима плод? Боровинки. Боровинки, е? Коса. Обърна той тавата. Как Нищо, обърна това? нищо.
Хвана я. О, той влиза вътре. Не мога. Мале, какво правиш на тате? Те са целите мокри. О, не мога. Боровинки много обичам и пъпеш много обичам да ям. Но най-много ям... Какво? Докато говориш, аз ям те капи. Ама така да кажа, че капна на дъската. Не върху другите работи. Иначе, най-често ям банани, защото банан можеш да купиш от всякъде. Това е най-често, което купуваме майката. Ама иначе любимия ми пот е пъпеш. На теб? Матео! Той иска да влезе вътре. Как да влезеш вътре, бе, тате? Той е супер лосно парта. Тате, не дейте. Хареса ли ви играта? Да, ма се налага да приключи. Ай, играта свърши, мале, навсякъде мокро. Опа! Не му покашвам вода. Майко, нищо трябва да се играе в банята. Ами, забавляваха се известно време, ама не си струва май после бърсането и преобличането. Ще си доедем ли закуската? Ама не те ядоха доста. Трiko ядоха. Сухари с лютеница, бебешка лютеница. Има и такова нещо. Бебешка лютеница, едно бурканче струва 5 лева. Аз се изее за 48 часа. Как по-точно се случи? Те трябва да го ядат като пюрето и нещо. Сега Ловчо ще направи някакви спагети болонезе. Точно сега не, защото вече съм приготвила обяда. Ама следващото ядене. Да. София, какво прави батка? Много си малка да се затваряш в стаята си. Ти самичка ли тук ще стоиш? А? Ари, взимай бибките и идвай, тата. Тя сега стои тук като и харесва, ще гледаме на камерата. Добре. Хайде стой си тук само. Ей, цъкай си, тате. Матео, ево футболера, ти ли си? Къде си, бе, момчето? Оно ми малко, тениската малко голямо, ама нищо. Нищо, тате. Ламинчо. Ти си Матео. Матео Митев. Матео Митев е неговото име. По-добре да се играе там с бибите и да е спокойна, отколкото да я донесем тук и да се изнерви сега. Да скучай. С кучните са оближдители. Няма, тя сега си намерила там занимание. Искаш ли пъпеш, Матео? Няма. Ти как са? Къде знаеш, че не си скучена? Защото ме забавно с мене. С мене? Не знам. Оправи се. С ние било забавно с мен, не? Това, като казах, че не е забавно, идва? Идва. Софи, ела да идеш пъпеш. Ела да дам. Малко ме беше страх да почна да им давам такива парчета. Но вече не ме е страх. Ето, защото се справят. Много е вкусно. Дай я за ти го. Опа! Дъвче сега. Чакай, на теб ще дам. Ти нали яди до сега? Вкусно, а? Много сладък. Това пъпеш, нали? Ма не цялото, не. Не е цялото, тате. Да дойде да каже, ще му дам да еде. Ма не да взима цялата тава. Гледали ли сте като? Не цялата тава, тате. С банани и цялата дъска с плодове. Моля та. Изяди ли го, бе? Много бързо яде. Чемпионите на народа. И аз съм добре, между другото. Добре вляваха тези плодове. Не знам полезно ли е или не да ферментират на празен стомах тези плодове, ама добре дойде. По-добре е отколкото да гладуваш. Със сигурност. Не? Да. Ама как, бе? Ловчето само, аз минавам те, така виждам къде е София. Тя ми и чините там въобще не я вижда. Къде е София? Къде е София? Търси я тук е те. Спокойно е София, няма да излети. А пък тя нашата просто се беше скрила там. И се стои. Стои си Ама и аз си викам София, тя нищо, никаква реакция направо. Оле. Знам, че няма как да отиде никъде. Обаче като не я виждам направо. Изкочиха ли ти ангелите? Къде е София? Къде е София? Как отивах сега точно туалет, не можа да го снимам. Направо беше велико. Само излизам и гледам ловчето. София! София! София фана си чоколата и излезе с тръгна. Не, виж сега, аз се обръщам, Матео е до мен. И само питам, София къде е? И въобще не я чувам. И тръгвам насам, гледам, тук няма, почвам се паникьосвам, поглеждам, тук няма никъде. Гледам тук, стигам и до прозореца, нали това, не на прозореца, ами там, където е леглото от другата страна. Няма я човек, направо ми изкочи сърцето. Те ли направя, тате? Стрясках, мама. Ей, ти що се криеш там, бе?
Ама като викна София, дай звук някакъв. Да, кажи, тук за мен, мамо, цъкам си. Ето. Ето и напред. Мама. Абе, мама. Мам. Мама. Мама. О, браво, тате! Ой, ти си много добра, тате. Браво, миличката ми. Няма ми правите повече такива номера. Ей, котарачето ми. Много обичайте и да ми ляга на ръчичката, миличката ми. Тата. Кажи тата. Тата. Кажи тата. Кажи тата. Опа. Кажи тата. Абе, бе, тата. Бе. Опа. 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 Тата. Бързо. Бягай. Бягай, че идвам. Тавана. Тя е тая, която уча да гони. Да, всъщност да. Те като се играят, винаги тя гони Матео, не обратното. Какво стана, бе, Матеович? Що Матео? Проект е мал. Я виж какво имам за тебе, тате. Матео! Софи, не е за тебе, бе, тате. Айде, ео футболеро. Ео футболеро, ео пистолеро. Виж, дай му за главичка по челото. Виж как се радва. Виж по главичката, чак. Той много обича. Той ще вкарва глава с глава. Ти няма да вкарваш главе с глава. Не. Стани работа, ще стани. Вече сам щом си играе с топката, постоянно я търси. Ще стани. Айде, нова игра измислихме. Само внимай, тате. Сега ще си като пишеща машина. Наляво надясно. Дай. Можеш ли да я стигнеш? Можеш ли? Браво, момчето. Искаш ли и ти, тате? Ти къде отиваш, София? Пак ли ще закриеш? Пак отива да се крие, момичето. Айде върви, айде. Моката ми хлебарка. Миличката ми. Къде отиваш? Там ми е любимото място, защото се винаги там заставаш. Кое ти харесва там толкова с бибките? Ще да ти ги изваря да си ги менкаш пак половин час. Айде, взимай ги, ела при нас да се забавляваме всички заедно. Какво беше ти изречение? Ела при нас да се забавляваме всички заедно. Айде, Матео. Сърдиш ли се сега? Какво трябва да е той? Обаче ще се мъчи, ако трябва един час. Голямината. То не е надрифам, просто иска да го направи. Да. Лягаш, почуваш ли? Какво правиш? Ти бърката ли правиш? Лягаш за лицева? Ставаш? Затрудняваш си това задачата. Направо. Твърде лесна ли е за теб? Let's go, папи! Let's go, папи! И те ги забавлявам, когато трябва 2 минути примерно Вовчето да довърши яденето и леш такова, пак те са гладни. Let's go, папи! Много добър. Добре, че съм добър танцор, иначе какво ще правя? Трябваше да правя фокуси. Чакай, тате, ще ти направя един фокус. Яй. Терек! Много добър! Виждаш бибката? Оп! Виж, тате! Така. Матео обича моите танци. Но най-много си обича яденето. Моите прекрасници. Днес ще стане още по-добре, между другото. От сега ще ядат преди да легнат. Топец. Да. Не знаехме въобще какво се случва. Да. И това ще стане лека по лека. За колко неща, чай да си смъкна стола, a.k.a. трипода, за колко неща те сме ви казали,
примерно, захващаме се с това, захващаме се с това. Те стават в продължение на месеци, нали? Ние забравяме след това да споделим как са се случили точно, но то в процеса на видеята най-вероятно се разбира и се вижда. Но както и да е, доста работи с режими, храненето, зачистенето, след храненето, ме показвали нашите проблеми. Общо ето винаги до сега сме се справили. Те са някакви проблеми, с които не можеш да се справиш. Да, не, че са някакви, кой са някакви сериозни проблеми. Сериозно е спането само единствено и храненето. Друго чистене и т.н. е ясно, че не са чак кой знае какви проблеми, нали? Ама въпросът ми е, че нали, търсим решение, да. Надявам се и да помагаме на някои хора. Вярвам, че е така, защото поред това, което ми пишат нали, в Инстаграм повечето хора, че нали, чакат бебе или бебето им е по-малко от нас, ще гледат какво следва, какво ги очаква и че им показваме някакви неща, учат някакви работи от нас, за което се радваме много. Много е мило, да, то като цялото е най-главната награда, която може да получим ние. И естествено да се наслаждавате на видеята. И да имате какво да гледате докато вечерете. Не! Направо как грабна от купата и те са цяла шепа и си го държи. В ръката си имаш, тате. Да, много се бавиш. Стойте малко. Значи, преди малко ядохте сами, моля ви се. Пак ли ще трябва да къпя? Търпете на един. После, що 300 лев, да. Айде, папкай ти и после лягате. Заспали? Малеле, милички ми. Без бипка, без нищо, направо докато ядеше едва започна да се унася и... Значи добре стана, точно. Лека е още. Изкусоряваме нещата. Няма стане за 2 дена. Спаха си като по учебник. А сега с Ловчето ще обядваме. Какво ще обядваме? Това, което вчера обядвахме. Защо? Защото баща ми е от този тип хора, който когато му кажеш вземи нещо, примерно, той ме попита дали да вземе риба и взима 6 риби, а не е само за обяд. И tu е готова риба и ние трябва да я изядем. Даже не бяха 6, бяха повече. Да, много. Да. Ние сме 3 човека, не знам. Аз не мога да ям повече от едно филе с кумрия. И сега трябва да изядем тая риба и ще ядем същото. И за салатата същата работа. Домати. Такива домати като главата ми взе от 3-4. Това един домат си за 3 човека. Това ще едем пак. Днеска и за обяд и за вечеря най-вероятно. Кога ще почват и ще бити Нямам идея. трейтърс? Никаква идея нямам. Щом го рекламират, скоро ще. Въпреки, че ми е трудно да го кажа, ми писна да гледам приятели. Или два мъже. Как можа? Предател. Моите бебешони как се спинкат. Много обичам този обяд. Салата с риба. Ясно. Трябва по-често да скупаме. Това оказваме всеки път, когато ядем риба. Да. И никога не го правим. И ето кой се събуди. Бързо минаха 2 часа. През тези 2 часа Ловчето направи поканите за кръщенето. Нека да продължим да говорим с това, което сме направили. Аз си обработих видеото. Форматирах се едната карта, защото ми правиш проблеми. Все неща, които вас не ви интересуват въобще. Но важното е, че имахме време за всичко. Да хапнем даже и да пим кафе даже. Да, те и ние сега сме съживени като вас. Те като ме гледам. Малеле. Виж ги. Само не искам да се скарате, а се сбиете сега. Да? Малеле. Абе, какво правиш пак, бе, Софи? И тъс биба, защо пак я лапна ти? Да, точно, защото я видя. Я дай тая биба жълтата. Синята по-ти ходи. Чакай се махна, бе. Ох, бъжичко, как се мята моята. Чакай да махна тая бибка. Сладичката ми. Я да ме видя сладурите ми. Наспали сте? Май. Как се събуждат? Направо, чакайте малко, ало. Чакайте, ние не сме се заредили чак толкова. Какво е това? София пак почна с нейните хвърляния. Къстатка. Ви май бая заредихте материите. А тя е да застане така. Да не направиш някой грешно решение, тата. Ох. Говорите си. Няма да го прекъсвам. Да махна ли възглавницата да не ти пречи това? Опа! Леко. Матео как ще гледа? Чакай, че пак ще скочи върху Матео. Айде, що имате толкова много енергия да вървим нататък.
Ела така моите му. Ти няма, може и футболист да не станеш, ама актьор ще станеш. Тебе камерите те влекат повече, а? Гледай, тате, гледай триковете. Още го била баща ти. Лучо го правя. Аре, копа кабана. Дойде от тебе, тате. Айде. Браво, момчето. След малко ще излизате ли с мама? Ловчето ще излиза с приятелки на центъра, с бебетата. Аз ще си остана в нас и ще планирам какво да правя с ето тези неща. Не, няма какво да планирам, аз знам какво ще правя. Видео трябва да снимам за тях. Просто ще помисля какво да е видеото, да, как да го направя и така нататък. Част от работния процес, генерирането на идеи и после осъществяването им. За да може после осъществяването им да е по-лесно. Опа, лекинко, дрифтиш ли? Ти правиш слънца, бе, тате. Абе, слънца ли правиш? Мухата ми. Опа. Давай. Опа. Леко ръката там. Да, видях тата. Айде стани. И тя вече почва и да завива. Чакай, сега ще миниш пак през Матео. Гледай напреде. Браво, бе, тата. Наистина. Абе, много сте талантливи, бе. Много сте талантливи. Матео, свири, чека. Я направи бита на Стилдре. Да, нищо хубаво нещата. Браво, момчето ми. Ами това е за днес. Вечерта беше кошмарна, но денят е страхотен. Горе-долу ви показахме как е един почти цял наш ден. Много скоро трябва да направим видео точно от събуждането до заспиването. Всяка една минута сигурно ще стане час и половина видео. Ама може и да е интересно, знаеш ли? Ще видим какво ще стане. Лошо вика, или просто да си пуснем лайф от сутринта до вечерта и готово. И това е идея. Ще видим. Айде, чао, ще се видим утре.